Едно от най-важните умения за един домакин в кухнята е да може да бюджетира храната и да извлече най-много от всеки един продукт. Затова в днешното видео ще ви покажа как да си разфасовате цяло пиле и 4 различни идеи как да използвате всяка една част от него. Като всяка една от тези рецепти може просто да умножите, за да си направите тава, бучета, бедра или така нататък, но без да губим повече време, нека да започваме. Едно средно голямо пиле към килограм и половина ви струва някъде към 10 лева, като от него може да се транжирате две бедра, две долни бучета, две цели гърди с флейки и две крилца, заедно с трупното месо, костите и понякога малко дреболи. Започваме транжирането, като си взимаме пилето и разрязваме кожата, която стои между бедрото и тялото, след което с ръка може просто да извадите бедрената кост от ставата и лесно да отделите крачето, като разрежете между коста и ставата. След което направете същото и от другата страна. Кръстата ще отделим, като отново ги извадим с ръка от ставата, след което с пръст напипайте къде свършва коста и отрежете точно зад нея, ако ще ги използвате за супа, а ако смятате да ги събирате за пилешки кръца, може да отрежете и малко от месото от трупа заедно с тях. Накрая остават гърдите, като за да ги отделим от трупа, трябва да напипаме гръдната кост, след което с тънък нож да разрежем от едната и страна. Щом подхванете страната, просто прокарвайте ножа си не върху месото, а върху коста и гравитацията ще ви помогне да отделите месото. Колкото сте по-добри в това, толкова по-малко месо ще остане по трупа, но днес, тъй като ще ви покажа как да използвате всяка една от част от животното, даже е плюс ако остане малко повече трупно месо по костите. Пилешките крачета може да използвате цели за манички като пиле с ориз или картофи, а може да ги разрежете между съединяващата ги кост, за да ги разделите на бедро и долно бутче, както направих аз. Започваме днешните рецепти с пилешки бедра на фурна с мед и подправки. За целта си хвърлям бедрата в купа заедно с малко олио, супена лъжица мед, червен пипер, чесън на прах, черен пипер и сол. Като ако желаете лек азиатски привкус, може да сложите и малко соев сос, след което си разбъркайте месото и подправките добре, така че да покрием всеки сантиметр от него. След което прехвърлете месото в тава с кожата нагоре и изпечете бедрата за 20-25 минути на 220 градуса, докато станат запечени и карамелизирани. Хрупкава, леко сладка кожа и сочно месо правят тези бедра адски вкусни и неустоими, а заедно с една бърза салата могат да се превърнат в лесна вечеря след работа. Продължаваме с любимото ястие на всички деца и злояди хора – пилешки хапки. Една порция от тези бепчета в ресторант може да ви струва горе-долу колкото цялото пиле, а днес ще ги направим от пилешки гърди. За целта само трябва да махнете кожата от гърдите, тъй като тя е доста жилава и няма да може да се смеле в стандартен блендър, след което да нарежете гърдите на едри парчета, това просто помага с по-лесното им смилане, но ако сте екстравагантни, може да ги сложите и цели. За да си направите гърдите на фарс, ги сложете в кана на блендър заедно с едно яйце, супена лъжица царевично нишесте и подправете с сол и черен пипер. Яйцето и нишестето помагат на това протеините да се слепят и сместа да стане по-хомогенна, защото ако сложите само месото, ще стане на малки отделящи се парчета. Щом сместа стане хомогенна и еднородна, си я преместете в купа и с влажни ръце започнете да оформите хапките в малки дискове, след което ги панирайте, като ги оваляте в брашно, след което в разбито яйце и накрая в галета. Или ако искате да се придържате към ресторантьорския стил, може и в корнфлейкс. Щом си панирате всички хапки, ви препоръчвам да ги сложите в тава или друг плосък съд и да ги сложите в фризера за 30 минути, за да се стегнат малко преди готвяне, като през това време ще си забъркам и една бърза домашна майонеза с сладко чили. За целта в буркан си слагате 200 мл олио, едно цяло яйце, сокът от половин лимон, супена лъжица горчица, сол и 3-4 супени лъжици сладко чили, след което си разбивате всичко заедно с пасатор, като започвате от дъното на съда. Опитайте и ако всичко е окей, оставете в хладилника. За да си изпържете хапките, си загрейте дълбок съд с няколко пръста олио, хвърляйте по 4-5 хапки и пържете за 3-4 минути или докато станат златисти и хрупкави, след което ги извадете върху кухненска хартия и посолете добре. С тази рецепта получавате две хубави порции хапки, пъти по-качествени и вкусни от тези на всеки един ресторант, направени с прясно транжирано месо за по-малко 10 лева. Сега ще ви демонстрирам и една интересна техника за транжиране с тези печени бучета с кайма и бекон. За целта трябва само да използвате коста на бучетата като мишена, по която да си прокарвате ножа, докато коста се оголи напълно и месото се разтвори. Тази техника се нарича butterfly или пеперуда на български и прави така, че цялата кожа на бучето да има директен допир до тавата, за да стане хрупкава и запечена, като заедно с това дава възможност бучето да се превърне в основа, върху която да градим, като в случая ще направим това с още мръвки, но може да смените плънката с каквато ви е на душа. Аз ще покрия бучетата с месо от свинска кайма, зелен лук, яйце, черен пипер и сол.
Всички тези продукти трябва да разбъркате заедно в купа, а след като преместите транжираното месо в тава, да сложите по няколко лъжици от сместа върху бурчетата, като накрая за разкош може по желание да сложите парченце бекон, след което да сложите месото да се изпече на 200 градуса за 25-30 минути. Вземете тези бурчета по-скоро като демонстрация на техника, а плънката направете каквато ви е кеф, но съм сигурен, че това ще отключи много интересни рецепти за вас. Накрая остава само да си приготвим една супер питателна, вкусна и здравословна пилешка супичка с крилцата и трупното месо. За да мога да се събера тялото в тенджерата, си го нарязах на няколко по-дребни парчета с сатъра, след което заедно с крилцата го преместих в съда и покрих се с вода. Оставете водата да кипне, след което с лъжица или черпак изхвърлете бялата пяна на повърхността и намалете котлона. Оставете костите и крилцата да си къкрат така за 20 минути, като през това време може да си нарежете зеленчуците за супата. Днес аз ще ползвам една малка глава лук, два моркова, няколко пръчки целина и един едър картоф, но вие може да слагате или махате каквито зеленчуци ви се намират. Днес ще направя супата без допълнителни въглехидрати, като рис или фиде, но ако искате може да сложите и от тях. Щом месото се свари, го оставете да изтине, след което оберете добре всичкото месо от костите и крилата и прецедете бульона през цедка. Измийте тенджерата, след което в нея сложете нарязаните зеленчуци, месото, малко зехтин, чубрица, черен пипер и сол. След което покрийте всичко с прецеденият бульон, разбъркайте добре и оставете да заври отново, след което намалете котлона и оставете супата да къкри за 30-40 минути или докато картоф се свари и вкусовете са имали малко време да се опознаят. Както винаги, всички необходими съставки може да намерите в описанието на видеото, а пълната подробна писмена рецепта е достъпна за всички членове в Patreon. Надявам се днешното видео да ви е било полезно и да ви е дало вдъхновение как да превърнете едно обикновено пиле в много различни, вкусни, лесни ястия. А ако искате идея за още едно супер питателно и вкусно ястие, вижте как да си направите английската муска, като цъкнете на следващото видео. Чао за сега!